Хора, снимам клипче на кратко, само да кажа, че такова. Моят приятел се пробва да снима той с фрапс, но нещо се е объркало и клипа се е разделил на две. От края и от началото. И дори са им разместени местата. Не можем да разберем защо. Но може би той ще снима и той ще качва клиповете. И това е основното, което исках да кажа за този клип. Също клиповете ще има име, както първия клип, да кажем начало, началото на и нашите имена Майнкрафт. И така ще името на клипа, нашите имена Майнкрафт. Това е главното, което искам да кажа и до скоро.